вече не. Качи се бързо, качи се, не, Живко, качи се. Майко, Киралки. Киралки. Аз не съм в радио, брат. Ти колко пъти падна е от... Киралки. Ако падам, какво? Видя ли ги тези, брат? Там къде съм ти казал... Ще къде са гъджи. Ай, какъв песен човека, брат! Чуваш ли, бе, лут? Чуваш? Не мога, брат, не мога! О, Минашко, виж. Не мога! Са Африка, дето ми канат с бенти, с калашници също. Лут, тази музика направо убива, брат, Виж, убива! нямам заглушител. Да, стрелна ли без заглушител? Не. Нямам. Кой лут? Това няма направо се завъртя. Нямам колан. Много ме е лошо, брат, много ме е лошо.